Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Много интересна тема повдига Теодора Николова, която разделя пилотите на старите кучета, на пилотите от предходното поколение или на тези от генерацията, която вече постепенно отстъпва място на младите състезатели. Въпросът е до каква степен смесването на двете групи може да допринесе за това спорта да бъде много интересен през следващата година с завръщането примерно на Фернандо Алонсо и до каква степен старите пилоти, старите кучета могат да помогнат за развитието на младите състезатели и на това действително да има един интересен сблъсък. Значи, темата за смяната на поколенията в Формула 1 винаги е много любопитна. Смяна на поколенията, тъй или иначе наблюдаваме през десетина, даже вече станаха 15 години на времето, горе-долу през 10 години участниците в спорта или по-скоро в елита на спорта се променяха. Интересен е този сблъсък, който вече наблюдаваме, защото пилотите от генерацията, да речем, на второто десетилетие на 20 век, като Хамилтън, като Фетел, тъй или иначе вече са към края на кариерата си. Да, завръщането на Алонсо е малко особен момент в смяната на поколенията. Вероятно, ако видим завръщане на Нико Хюлкенберг, и това са едни така наистина много опитни пилоти, които могат да помогнат в някаква степен на отборите си. Сега Хамилтън, Фетел, също Фетел специално може да помогне много за развитието на отбора на Астън Мартин до година. Но това, което си мисля, че в тази битка винаги има интересен момент. Сега по-младия Макс Верстапен, също абсолютния лидер Луис Хамилтън, това е винаги един интересен двубой в състезанията. Дали точно сблъсъка на млади с малко по-утвърдени пилоти е най-интересното в спорта? Не знам, но да, има някаква закачка в това как младите започват да излизат, да стават все по-силни, да побеждават по-утвърдените пилоти. Факт е, че настоящото поколение млади пилоти е изключително талантливо. Това е просто без никакво съмнение. Всички са страхотни. И Ландо, и Джордж Ръсел, и всички просто. И Естебан Окон дори. Тази комбинация, примерно, понеже правим това сравнение млади-стари, тази комбинация Естебан Окон-Фернандо Алонсо ще бъде много интересна, защото Фернандо е в съвсем различна фаза вече от кариерата си. Естебан трябва да се доказва, трябва да се утвърждава, трябва по един или по друг начин да вземе максимума от това, което може да види от Фернандо Алонсо, като начин на работа, като настройване на автомобила, като всичко. И просто в същото време трябва да се опитва да го победи. Трябва да го победи. Дали това ще се случи, или това е също някаква интрига. Интересно ще бъде. Иначе при положение, че автомобилите до година специално няма да се променят кой знае колко много, макар че ще се променят в много важни области, като пода, трудно можем да кажем, че изведнъж, нали, пластовете ще се раздвижат. Очакваше се примерно тази година много по-силно престане на Макс Верстапен и на Red Bull, но не стана сега поради една, друга, трета причина. Факт е, че те останаха много далеч от каквато идея двубой с Мерцедес и с Хамилтън. Та, винаги интересно е да се наблюдава това преминаване на спорта от една генерация към друга. Аз изпомням 80-те години. Тогава действително имаше един много рязък момент, точно самата 80-81 година, в който пилотите от 70-те, които обаче бяха в друга възраст, с други физически данни, просто започнаха да отстъпват място на младите момчета, които идваха през 80-те. Значи 80-та година се появиха Нелсън Пике, Ален Прост, Пирони и така нататък. Започна едно наистина изграждане на едно ново поколение състезатели. Жил Вилньов беше вече във формулата, примерно 78-ма влезе в спорта, но 80-81 бяха страхотно силни години, а по-старите момчета, като Карлос Ройтеман, Шектер, един след друг си тръгнаха. Сега не е точно такава картината, но пак постепенно си мисля, че поколението, което
наблюдавахме през последните две десетилетия, ще отстъпи място. Странно е, че да речем един Кими Райконен също остава в спорта, но и на времето имаше един Патрезе, който беше едва ли не вечният пилот в Формула 1, но вече далеч от успеха, далеч от голямата битка. Любопитен е и този аспект от състезанието. Ще го наблюдаваме до година с нова сила, с нов интерес. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.